Ето ни предложението, както казах, ще ни продължим с клип. Не знам, кажете ми в коментарите дали да оставям линкове към събраните клипове, които искам да не събера, но не ми дава компютъра, лаптопа е. Просто казвам. Не, че ще слагам. Дайте вие, ако ми кажете, че искате, ще го направя. Ама не и да правя някакво нещо такива. Добре, може да ми правите чаленджи, стига да ги знам какви са. Ще ги правим чаленджи. Аз не знам не един чалендж, знам само чалендж, който между другото не е готин, не е вярен. Don't kill Маша. Не мога да почета. Много тъжно. Добре, ако искате да пусна звуците, кажете, май премислиш, че се намерим. Штън. О, така. Бега. Не, факел. Ще умреш. Няма да умреш. Няма. Спри ма. Фак, бе. Пусни ме това бия. Ще бе. Чакай, верно, че бил моят тим, бе. Ние бехме на голямо страна. Мен нищо няма да ми вземе. Нема. Умри ти, не аз. Умри ти, не аз. Аре, отива в лавата. Отива в лавата, бе. Казах ми, но мен нищо не ми взима лавата. Що съм пич? Айде, умирай, бе, Цецо. Абе, Георгиев, те са в лавата, няма това за като моя кит, къде огъня не им прави нищо. Имаме парамет. Съм не умира. Козе такава, това е. Козе. Аре, ела тука, бе. Пич, много голям плюс. Не взимаш почти нищо, не сме взимаш. Ау! Ела да си платиш, бе. Отимаш. Бега. Не съм така да знаеш. Ама мисля да ставам. Не знам, че никой е факт. Умри! Аре! И да, аз върнах се, имах един проблем. То гол. Откай, гол. Колец се, откай. Абе, какво ни прави ти, бе? Той нищо не ни прави. Не, ония се мое пусни го. Дресвитима, да, там си няма. Пусни ми го, искам аз. Може ти, моля те. Не, виждам ги, нищо беда. Стига е. Аз не умирам от огън.
Аз не умирам от огън. Другата не го искам. Нещо дълго. Къде? Къде? Пина. Спри, пич. Ето и си нарича бъдеще. Добре, последна игра и свършим този клип, който исках да направя. Разбира се, това не ми позволява. Да. Искам някой да убия. Сетих се къде. Оттам намалим си нещо така. Това ще ми взем демидж. Фак. Ама трябва. Искам да отидем. Искам. Добре, отиваме. Да не умеем. И това ще бъде всичко от чакайте. Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се. Давайте палец нагоре и чао!